боричкане с Дъртилов. Няма нарушение на никой и започва нова атака на сините. Дъртилов към Донков в централния кръг. Отново Дъртилов и отново е напред. Великолепно подаване към Йотов. Йотов лъже Попов. Празна врата и това вече е 1-0 за Левски. А минутата е 62-а. Бих казал, че логичното стана това, което наистина трябваше да стане след толкова много пропуски. Наложи се защитник либерото в състава на Левски Валентин Дъртилов да излезе напред, да даде великолепен голов пас. Но трябва да се признае и на Велко Йотов, че изигра превъзходно тази ситуация и наистина Попов нямаше какво да направи. И така 1-0 за Левски в 62-та минута на срещата. Господин Спасов, коментирайте това изпълнение на Велко Йотов. Вие играехте дълги години като ляво крило и като ляв полузащитник. Мисля, че Велко направи един много труден гол и изигра по най-блестящ начин това положение. За мен е по-добро изпълнение от това не може да има. Аз лично очаквах, че той ще спре топката и ще търси комбинация, защото топката му избяга и отиде доста подъгъл, но той се умя от малък да отбележи един великолепен гол. Мисля, че крайно време беше. Изтърваха най-малко 7-8 чисти голови положения и крайно време беше да отбележат гол отборът на Левски. Мисля, че от тук нататък нещата ще тръгнат по-добре за синия отбор.